Казах ви, че осъзнавам отговорността, която поема. Да, отговорност, казахме пред Негово Величество избирателя на ДПС. Отговорност, скъпи приятели, пред нашите деца. Какво искаме ние? Нашите деца, които са бъдещето на нашата родина България, да живеят и да се развиват тук, в нашата родина. Отговорност пред младите хора. Не само тези, които живеят тук, в нашата родина. И пред онези, които напуснаха пределите на България преди 5, преди 10 години. Не по тяхно желание. Отговорност наистина да постигнем такива стандарти в България, защото те мечтаят да се върнат и да живеят тук сред нас, сред техните роднини, сред техните близки, сред техните приятели. И това е нашата отговорност. Да създадем такъв стандарт. Такъв стандарт на живот, че тези наши млади приятели, които напуснаха нашата родина, да се върнат и да живеят в нашата мила родина България. Отговорност пред възрастните хора, наистина пред нашите майки, пред нашите бащи, които заслужават нашето уважение и дълбоко колко.